И ти един кил нямаше. И аз си отиди Сигурно фриплей. ли? Отиди си фриплея да видиш колко килове имаш ти и аз колко имам. Моля Аз те. чека. Бас имамата въртелила Имам в Омега 3 кила. Ранс. Не, нямаш 3 кила. Това ти е Ти миналата девета игра. позиция пиши. 3 кила, Да. бате, съквайте, лучо ме кеди с 9. Аз днеска направих Това се с омара. 8. На соло. Епа, Аре, аз братя, ома почваме, поръжна с тия сте се карали. дупи на склад. Айде, давайте играйте. Вика ми бил два илата, нямаше ни един кил. Чеш да го убиш, оня. Еми А, окей, че брат, пак ще не планирах скрип се. едно, ама. Бъгва ми клавиатурата, бате, F-овете са ми Бъгва ти клавиатурата, наебани я от изпичва се всякъде. мишката. Защо билдваш с F-ове ми е въпроса на мене? Защото нямам някакви удобни, никой не ми казва. Мишката, Мишка, брат! брат! Мишката, брат! Мишката, сменям SMG-тата и M-ката. А, SMG-тата и помпата. Не ги на мишката и голям това ще да билдваш. Мислиш Ще ли? направя. Ще ще мишката си направя билд билдвам. батъл. Аре, правилно. Лучо! Лучо, ти се отпил двата лава! Ей, GPA трябва да причи вас, чудо. Спасибо за какво трябва да се връчиш? Давайте едни викинги да направим. С колко DPI играеш? И викинги да удах. 800 DPI и 2T по 9. Аз ти имам тилтед. Али извините тилтед, бе. Какъв тилтед? Ние вече скочихме. Абе няма скачиш гриз. Ама не съм да гриз, ти се падай там. Някой много тежко ме лъпна. Пучета! И аз ти имам гризи. Бате, колко човека има тука наистина. Именно. Ела при мен е червената къща, червен. Ей там най-в края. Добре, добре. Да сме на едно, че с дул, с клад. Малко. Аз ти да бъдам на дълго, че ще ти О, бот акшън. Началото на играта, разбираш? О, фак, ми бот! Взех един, взех един. Е, то го стикна, десна на мен. Бе, те с бот му е след игра, че аз много ползвам това. Не, дай го на мен. Ме, с тъпка в трима. Абе, я дай че ако вече нямам нищо, бе. Може ли нещо? Дай ни дай. Айде, rest in peace. Аз повече няма пипна. Не, за какво ви слушам? Така съм чух, не сменям оръжията с тези мишката. Ей, аз си казах, аз си казах. Няма, давай, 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 да умираем просто. Тега аз тям само убивам. Абе, стига ме, брат, аре! Играй! Няма, няма смисъл, ако да ни чакат, отивам да умирам. Ето, тук има някакъв. Мишо. Знаеш кое също са удобни байндове, бе? Q, X, Z, C, V... Ела, има много са удобни байндове. Стига, не се съм убива, я... Ти какво ще направиш сам, бе, приятел? Именно и аз ти му говоря, дайде да само убивай. Добре, бе, двама сме, ай сти... О, боже! Айде! Дай по някаква на някакви кубе оръжа да ги махнат тук от Twitch, да ни ги взим някой. Чао! Браво! А, ти си метна. Че, ще ти сипа. Сори. Аз го? Не, на него. Ще нали дадеш изура да играете и умря, и аз ще тръгна го сипвам. Брат, ти прост ли си? Е, фърляй се! Ай, ятам се. Не, умреш. То вече от базата, която е прина висока и... Не трябва да ти би демидж, ще би по 70 хиляди.
Дай да взема от ти скинчета вред да си игра малко цив да бъдат. Читаваш за мене ми хора тук да може да цъкам и създам. Братле, къде от тим лидер е хипер як. Да, е друга. Аз не съм с къде от тим лидер. Аз съм с Fireworks тим лидер. А, брате, същото те и дец са мечки. Дали фаер хори се появи? Я стоя. Нема кейф толкова вече. То като го играеш много ще омръзва. О, мен нема кейф. Утре си нема тига скина за 24-ти и ти там бил. Не ми ако ме... Какво? Утре дали ще вземе? Скина за 24-ти уби. Какъв ще изкина? Не, я е ласи от... Я знам някакъв грозен, аз не ма кифе, но мишу кифе. Аз не го знам какъв изкина. Бате, аз си чакам Рейван. Бате, аз мисля да взимам Рейван, ама само ти, само квидера на Рейван. Бе, какъв Рейван ще взимаш, бе? Ти нямаш кой да пръднеш. Аз си, бе. Да. Аз си изварям V-бъкса, бе. Аз само в мисли имам твоя V-бъкса. Да, в мисли имаш V-бъкса. Само дедно мързи да ги минавам. 100 V-бъкс, за да убия 300 хънка с пистолет, 100 с още нещо и още 100 с нещо. Тук с него е пам. Пате си имам помпа. Бате, аз имам помпа, за си имам. Минай, аз нямам никакво оръжие. Миша, аз помпа, че пая на помпа. Ти, ти, моля, моля. Хелп, бързо. Ти ли си моят къща, идвай бързо при мен. За фон. На Йоанчо му. Не мога, брат, бе. А, вот че пасти. Аре, ти тръпна помпа, бе. А, мене не мога, разбираш ли? Това да бе. Идвам, излизам. А нямам ръж да знаеш. Ще ти дам SMG. Нокнах го. Браво, браво. Ай, взимай му помпата, ако няма помпа. Мети помпа, пич. Ти ли рубаш тука, бе? Пък има къщата. О, чай, се опашка. Дали има хора, бе? Да, в къща има на Мишо. Ай, дайте, бе, да си биеме. А, братле, я някой да ме боксне, защото ми е бъгнало нещо и не ми дава. Ти го виждам, бе. Ей, са. Нокнах още един. Оп, с един с глава. И няма шилд. Минус 23. Е, му бате, 150 демичко вземи. Бате, видим в къща, един в къща, виждаш, че дете, що са. Чакай, стой, стой, остей го жив. О, трап, не се набивайте, вътре, братя. На малко е. Хил, не ми дава да слагам, да билдвам не ми дава, хора. Някой да ме хилна. Лед, служи ми една стена тука, моля те. Не мога, защото ще ме нафани този. Служи ми една стена, да си оправя бутоните, малумник. Айде, умирай. Малумник. За твоята стена гледай какво стана, малумник. Това бе, ти пиеше ми... Яма да кликвам да следи. Е, бате, ари, кипи! Ара, успокойте се малко, бе, пичове, какво само викате? Дигнете го, дигнете го. Е, този... Дигнете всички, бе! Маре, мукне... Бас, бе, направих 6 кила, бе! Дигнете всички, не се правите на цигани. Тук има медкит за някой. Абе, остей го, Мишо, и аз няма го дигам тега като прави. Де, аз стих да убия един? Абе, аз няма го дигам това вече. Абе, я ми дайте хилингове. Ще една медкит лучи. Баси мек. Тук ги направих дроп с арма. Лучи. Де. Аз няма ползвам. И аз сега някой ще ме бокс, нали? Не, са метки. Ело тук при нас просто. Някой за количка. Бате, аз тям стърса бандаж. Нямам нищо. Абе, я да. Абе, я да. Беше от един. Що само един. Не ми се прави на голем билдър, бе. Аз тук си скубил. Ах, майко.
Бате, аз с някакъв се прибивам от боя. О, вземам снайпера, вземам снайпера, вземам. О, братле, никакви патрони няма, бе, добре че. И аз нямам никакви патрони, абсолютно никакви. И аз нямам, ма не се оплаквам. Имам два снайпера. Патрони, един бот, такшан и един хънтинг. Нямам, брат, аз към за помпа и за хънтинг и за... Аз и помпа нямам, че. О, вече имам някакви. Добре, мам, искате ли ви дропна им патрони? Я дропни ти, я дропни. Ето за помпа, за МК. Къде си? Ето. Ето ти за помпа. А за... Не, ми трябва ти за помпа и за МК. Снайпер имам 7, бате. Да еш ли, че аз имам два снайпера да си и такова. Дай болта! Болта не го дам, болта не го дам, дропна хънтинга. Аз па болта, хънтинг ми дай. О, момчета, хънтинга. Диня беше юг. Братри! Как си мамата, брат? Ама тебе няма да уби, нещастник. Що стана, бе? Шит! Ще бъде! Ах, как ме! На малко е лъчил, ваншот е за това, брат! Нищо не мога да правя, толкова ми бият 990. Двамата са на един хит. А то те са трима още. Ще фул склад бахте ми шот. Никакви аз са е половин склад. Какво направо? А, то е пълен говнар, братле. Не мога билдва. Не вижда, че го отбилдвам и не мога. Нищо не мога да правя. Някакво стане, е токсно, хора. Оу, ти имаш шомена, бе, но е як. Да, аз от... Как съм дошъл в това лоби с него играя? Абе, това е скин. Ма, сигурно. Хари! Айде, Рей Мистерио! Не, някакъв смешен скин там с маска. Ама заслужава се, поне ние легендари смисъл. Някакъв смешен скин с маска и в същия момент той е солмен, бате. И е много грозен. Бате, там защо, Омена? Не знам, що не ви кефи, Омена ма е много я. Омена е най-якия скину, е то скин на Мишо, брат. Даже и ефти. Ефти на банде, като майка скин. Брат, и аз тега този скину ми не разбира, той заради ти майка скин. Добре. Първи клас за тапки почнах, па? Па, някакво за тапваш, така аз мисля. Ела ти ли тело? Не, момчета, за победа ли искате играта или не така за тим? Не, бата, не така за тим. Е, за победа, бе, какво ми на победата? Но ето и за пълно. Ако искате за победа, ще ви покажа една тактика. Се миш косва, бате. Не, аз му това не е ефективната тактика. Миш косва не е накрая, бате, като вземеш да ги опукаш. С RPG-то, бате, с голдчето. И с кара. Ще си мишкосо и си убил някакви дето им бе локнал. Не, не си убивал никакви вече, който е врат. Убиваш ги по-друга. А, брат, ето копери ми взимат и праз така. А, да, аз съм резко убийс. Момчета, някой оръжие. Бързо, а, да, да, зад, убив го. А, пробене! Не, бе, брат, минус 90! Е, аз стигам. А, ми оръжие. Няма ли оръжие за най-лук? Не. Пас. Не мога сега. Ще ме убият. Браво! Що бил на толкова да си бил, брат? Хайде! Няма, брат! Няма. Майко, колко си пробвал! Нищо по нерепи, нищо ако не е с двамата. Аре, бе, оръжие някъде има ли, бе? Не, тука, ми, тука има, бате, пълно е с помпи. Две помпи има. О, MLG, мата на, на 7 кръс. Дочи, брат, те лапи нас, моля те. Поста, бе. Искам, брат, ама. Слушай, направо не се знае. Не мога да ме дигнеш, брат, е сега ще скрия тука на храста. Аз сям само един патрон за помпа. Ето, ама дигнеш тука на храста, моля те.
Тигни мене, загради. Чакай бе, стой бе, стой. Поздигни мене, лъчо. Идват. Мише, кой ги би? Но кой ще ги бие, бе, брат? Нямам ни сега. Гръб, на къщата, Мише! What? На къщата, отзади беше. Ах да те ебав, Twitch Prime. Бате, да не си сега тук рипара да ги плаша. Слай го. Лъчо. Я ми виж картинката на това. Кефи ли те новата? Това е тая, бе. Само се направи. Не, това ме чока, не. А, бе, ти за това ли, бе? Да, бе. Аз не съм видел, брат. На YouTube канала. Виж я. Аз не съм я виждал някаква... Някаква рак. Ой, кой да я? Слушай, ай, скот на тази игра, а? Zip, squat, nice name. Моля те, замълчи, водолей. Водолей, моля те. Стримваш ли, бе? Да, бе. Къде? Забей склад. Пускай го извисли файма, бе. Не знам, брат, някакво рандом, колкото като се търси вата да се намира. Некат миналото всичко ми излиза. Как си казваш? Zape склад. Ма не знам още дали като го напишеш. Остани, я ти излезе. Да, един, след един ден сигурно вече ще излиза. Но ми е... Но ми е... Това е име. Водолей, замълчи, моля те. По-добре отколко са твоето, аз съм с 35 абоната и моето и за само като напишеш водолей и без даже ПГС. Мише, да? Нема ни минус рекорда седи. Некви идиоти, брат, не играят си там на някакви игрищи и имаме по 100 гледания. Да! Бате, май вече са 200, 200 и нещо. Верно ли, бе? Много, много джоу, брат. Абе, това ли е това еди, бе? Бар, брат, не? Да, бе, брат. Старанията. Не, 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 с повеше. Кой? Някаква игра, рак цъкаше, някакъв рак, бате. Де ти имаш 400 часа. Бат, ето твоя приятел с Mobile Legends има 10 часа и фаща мрак. Кой? Ей, има някакъв дец играе, дец снима с Мишо, брат, играе Mobile Legends 10 часа, станал някаква си, такова с някаква си дивизия, която е като силвър в лигата и вече, оле, аз съм много добра дивизия. Това къде го е написал, извинявай? Не, просто се хвали с тъпата с дивизия. И тук не било някакво. Къде си похвалил дивизията? Показвай, а там се хани, че не е голямо с малко. Ама има ли оръжие тук, бе? Брат, има си им какво оръжие крави и тунча. Това си тъшака, брат. Мерси. Ти имаш ли? Ети патрони, имам. А, ети, чакай. Не, не, ти ми дробна му се най-си. Има ли хора на плезен? Има много. Къде съм, брат? Само ако съм слаби, пред мене. Къде, бе? Са, пред тебе. Ти качи ли се на втори етаж? Лутна ли го целя? Да, да, няма нищо. Буквално цялата къща е празна, разбраш. О! Абе, иди ти, що не зли помпа, бе, брат. Аз имам помпа. Лучо, бот ти остава. Бърза си, аз не ги разбудя. Идвай, бот ти остави. Бат, аз това ще се направя, че не съм го чул. Ало, ти ми патронче. Нека ще ги напомогна, аз само не ги напомогна. Аз имам минта, у мен е 3 минта. Емка! Обаждам му се! Емка! Не. Нещо легендарно! Брат, аз нямам емка, аз нямам оръжие. Обаждам се на Никола, му кажа, че съм направил победа, има на стрима и той ми вика: а ти що си казал на Лъчо, че... Що си казал на някакъв твой приятел, че ще играеш всеки The World и Лъчо като те е питал си му казал, че няма да играеш. Почваме разпитвала. Той никога не чува, не да чува, бате. Бате, няма играеш с някакви 100 баци, дед не знае, дед се намира. Мой аз му кажа, че няма играеш. Бе, брат, ти ще пръщи ли се намесваш, като не знаеш за какво говорим? Няма смисъл да играеш с 100 баци. О, сор, добре ще ми влезе.
Еми знам, че не е добре игра, слабата ти си тук само защото ми даваш експи буст. Сигурно. Къде си тия хора на плезвано е? По-добър ти си тук за експи буста. Не, аз съм доста по-добър. Бата е много по-добър от мен, всяка една игра, една игра с поединка отгоре. Добре, бе, ще се заяжда к тебе. А играйте. Няма да ни говори като ние. Майко, майко. Реално то е ясно, че от тук аз съм най-добрия. Просто. Добре, бе, играч. Добре, бе, играч. Най-добре си пътна. Бата, нинджа, верно не можеш да слаб. Бата, ти викаш нинджа го биеш ема в едно всеки път, като играете. Чекай, бе, с пистолет, че го бия, дам му всички легендари оръжия, де трябва с пистолет, че си го бия. Его, его е, за 500, за 500 има такова с болт акшън и хеви, аз събирам дърво. Аз вече имам 500. Еми, ела ми ги дай. Аз имам 500. Хай, също ги дам. Аз е сега скупах хивито, брат, той е на оферта. Хиват ли си? О, аз много обичам хиви също. Само 500 дърво не дам за хиви. Абе аз давам за всичко, не ме интересува, че после нямам, като бим някой ще си го взема. Да. Чакай бе, с тези нещо да се само с напълня малко, ти нали са на 500. Айде, честито ми хиви и бол такшан също. Айде, тогава. О, първо хевит и болта. Не знам. И съм с 4 дърво. Е, перфектно, какво? При положение, че вече няма дабл пъмп, не бих платил 500 дърво за хеви. Е, защо да ни дам хеви, като нямам никаква пумпа, what the fuck, смисъл. Е, те навсякъде оставят пумпи, ама както и взели. Ми трябва такви смежави пумпи, аз с хевито си златно. И без ти пас не бил я толкова, който бимиш. И цената му е златна, вратле, да ти кажа. Да, бе. Да, и бима. А, не, аз това дърво между другото, само е така, като се чупах вътре в къщите, не съм. Да, аз имам 600. Аз имам 50. Аз имам 50. О, ело те вземе рифта. А, не мога го бави, ме. Ими, аз натам отивам. Ери, сега не се напичиш да излезе портала, да изчезе портала. Няма, бе. Бате, то рипър си е много готин скин, бъртле. Е, рипър е готин, да, ама омегата е по-готина. Според мен е ли? Не, вярно. Аз мисля така. Аре, бичаме ли съм? Аре, мокни, бе, аз как според мен е ли съм казал, че... Бре, аз казах според мен не е такава, е ланил. Ай, отивам, ай към... Не знам, ай към Рейз. За какво една количка? Аре, някъде е тука. Няма, стигни. Е, добре, ние ще кола... Макс, е... Защо не си вземе кола от Лейзи просто? Е, аз това ви казах, ай Рейз. То не е лутнато дори. Ей, гените пичове. Къде бе? Къде бе? Ей, там го с количката, елате бързо към мене, към мене. Ба, тега много са нацелени, казвам ти. Два пъти. Аз съм ги оцелени. Нокнам. Ей, един, ръчи се първия хамалин, бе. Та бе, няма ядо, бе, пръснем го. Брат, имаме две колички. По 27. И аз имам количка. Дай тя за караме. Бате, дай аз взимам метките, аз ще го стаквам. Има метките, взимам. О, тя почека, давай, взими си. Айде сега е количката, бе. Чакай. Тук има 50 шилд, някой да дойде да го докарам. Чакай. Ей, тук е 50-ката. Чакай сега, чакай. Лучше взимам 50-ката. Ще относа два метки там. Ай, селен! Дай ми го, бе! Аз имам 9, бе, аз имам 9, ще ти давам къде си. Ама мен ми трябва да си имаме не, бе, бе. Абе... Аз имам един метки. Къде е колата, бе? Брат, не знам как да ви делиш, бе, това мисля си качах. Къде ти чупили, бе, ретард? Карай на там, бе, карай. Айде, етаж се щупи. Ще, карай да не се стъпши, бе, брат. Чакай една скоро съм, моля те. Мишо, дай да ми назима метката, брат. Давай бързо. Ай, там да метката. На обратно. Аре, бе, какво се бавите, аре, тръгвайте. Ай, ай, за метката, бе. Бате, ми ще ми бърста. Ще ми бърста, така. Е, тук има други.
Я тук да видим за ключа. О, ти ми искате, брат! Ей, аре, поне се справи. Аре, електро... А, ти нямаш електрошарвал. Да, да, ти фаст, фаст, фаст. Дай чисто нова тука. Дай чисто нова, бе, момчета. Е, оранжът. Добре, аре, три, две... Аз съм при Мишо. Yes. Да, бате, сайдва от гаража. Седи, седи, седи! Айде, чакай, чакай, бе! Айде, бе, пали! Ай, стисна си вигаш, бе. Ай, стигаш, бе. Ходи на синия маргон. Де го? А, бе, не. Айде, бе, има хора, има хора. Къде, бе? На синия маргон. Айде, пригашка. Айде, отлично. Я ма вземете, бе. Я, стой. Чакай да я паркирам. Е, как застана пред мене, бе, мангал. А! Що чупиш, бе, малумник? Няма да играш, ще игра. Кувичката. Няма ли? А? Има, да. О, да. Аз ще викна един приятел. Защо не говори? Ти защо не говори, брат? Абе. О? Ти чува, че ми снайпна. Брат, ми ще му бъгна нещо, върши, тази аз не го. Искаш да го ръщам, бе, той сам. Някой ще ми да я вземем капатони после да свърши. Байде. Е, ще вземеш от него. Това беше най-ефективната граната. Абе, той не е сам, бе! Пичу, тук е на телефон. Там склада имаш. Чакай, ма, то си имаш скарач, човек, няма да го пропусна. То си имаш скарач. Пусна, вие сме ли си скарач? Плачва ли гледа при мене? Оооо, целен за 80! Трапна ли те, бе? Не, аз ще целих за 80! Аз ще трапна, бе! Трапна, бе! Баси малата! Убейте ми толкова! Готово! Не, не скачи, има трапове! Има ли още хора, бе? Баси ми голова! Откъде е мотивите? Кой какво стреля, бе? Аз събарям тук да няма нищо. Е, браво, бе! Много ще дигна аз съм. Имам метки, ще дигна, бе. Имам метки, даже 3 имам. Ку, се бори, ама! Първо, че не ти взема шут. Спокойно имам метки, ще дигна. Ето. И за какво го уействаме, бе? Защото мислех, че има хора. Ела вътре. А, заемка някои патрони има, че аз още нямам. Колко има ли? Само 15. За снайперска ще аз не дам. Ето снайпер и ето ракети е тука. Аз ги давах на доста. Чай, че взех са. Мишо, нямам ракети. Ма аз си имам, бе. Аре да я бия на тя. Аз ги давах на Мишо, той пичага да ги изел. Мишо, дай ми ракети, аз ще ги взем, ако нямаш място. А мен не ми трябва да е. Това си е него. Ето ако нямам, аз не го чувам. Ви чувате ли го, бе? Не. Трябва ми дърво, имам 150 дърво, че ти билдфайт. Имам 3 дърво. Трябва ми нужния материал, кажи, бе. Кажи. Нямам за такова си, нямам за хиви. О, ело, аз имам 140. Ще дадеш ли малко? Е, там имаш едно лаво хиви, може да го взем. Не ми трябва хиви. Хивито е по-добре. Мерси ми, щаре. Сигурен ли си имаш лаво хиви? Не, не искам хиви. А, имам скар. Мисля, мога да го дам, ако искаш по-добре. Аз имам скар. А, окей. Дайте се качи. Кво става, бе? Кво стрелят? Кво бе? А. Ма дай някакви патрони, бе, нямаш някакви къси за него. И дай малки патрони, че ще взема минигана, ще ти съкам минигана. Мен ми трябва да имам малко.
Брат, я питаю Мишу, как ты побей сме появились мне гана, брат, то знаешь, как знаю. Така, некой да виждам. Да, да, взема, взема. Ай, брат. Аз имам злато, не ми трябва хеви това. Носи 9 минута, да знаете. Много малко дърво сме, те е лошото. Това имат бая минута. Мъка бълкук, той ще се къс от... От Макдоналдс или? Не, аз съм не си бълкук. Като не си Тони, брат, само че не си бълкук. Не си бълкук. А, бата... Не ми отира дефолта, бе! А трябва уейвинг е... Трябва да се нафарма малко дравце. Трябва ма синия МК някой, ако иска. Отивам се на... Къде ми отира дефолта, бе! Ето го дефолта. Падна. Мерси. Дева, нямам патрони за снайпер. Може да си на МК. Взима я, бе, брат, аз имам скар. Аз дадох. Аз тук имаш едно бонус, че е бонус кил, че е такова. Говориш като вик си ти, ако си убива, той вика на дефолтките, вика, тук има едно бонусче. Де едно. Кво ме стреля, бе? Мишо, Мишо, нещо иска. Давай, че матро. Снайпер, искаш ли? Не, бе, мен трябваше ми презареди просто това, бе. Снайпера. Машини приема. Аз нямам тих. Виж, то се не знахте, бе. Аз тях просто го лутно. Аз лутри, като и уейнг е тука, брат, трябва фарма малко на писет. Мен Мишо ми фърли малко. Ви колко дърво има ти, аз имам са... Некви джамп паднах. Отгоре на фаса. Се съеба майка. Ева е там. Тие са билдали. Това ти е, бе. Мишо ми удара на това. Я не се дърви много, бе. Спи да хилна, спи да хилна. Къде, какво си да тук? Като в кутарак, какво прави, какво ми подскача така? Ще ме убие, брат. Трапна ме. Де имам тогава. Та я на много малко, брат. Да, има един соло, братле. Найс. Я на 20, брат. Еми не трябва. Мише. Не знам, брат, бъгва му уния войшоп. Вече се чува. Да го е бъв килл. На който набих минус 73, ти шутни, си го слагал. Не, аз не можах. Мен ми набиха някакви нереални глави, бате. Даже само си билднах, бате. Един отзад, един отпред, бате. Те ми направиха сандвич. Можах ми да направя директно ме нокнаха. Не, трябваше ме дигнаш, като ти бях долу, ама както иде. Ако те дигна, като ти беше умрял, ти ме е страх. Бях нокнат, не бях умрял. А я да знам, че като не говориш, ще ми е странно. Опа! Бате, ще си замълча. Как замълча? Точно да стрелям от поената, сега това не глупая бонус кил. Заради този бонус не станахме бонус. Ей! Питам те, откъде на къде, ма? Откъде на къде? Още по-лесно, брат. Ти разбираш, че тази беше на 20, бе. Тя на колко малко беше. Ари, бе, парцал. Тъпото беше честно съм помнил. Ари на риски. Не, това е ватички войски. Дайте плезант. Пак. О, така скоро няма бием, да знаете. Ай, то спа за победата ли си? Не, аз и аз съм за победата, по принцип. Аз съм за експита. Еми и то като победиш ти дава повече експи по принципа на света. Е, за 100-200. Да, за 100-200. Ние като мряхме ни даде 800, ама на победа ми дава по 1600. 200 експи бал съм. 200. 1600 на победа са 120% експи буст и като вземаш още 120, дава макар е. Ми не, на мен ми даде 1600. Даде ми 1200 на соло победа, така че... На мен ми даде 1800, знаеш. Аз умирам, брат, аз съм дед, нямам оръжие.
къде сте деда, момчета? Умрете, бе, спрете се, умрете, момчета, се живете, бе. Бъде, няма да дължи кола, бра. Да бе! 80 демидж дигал. Гле го долу. Зяпате ли са? Зяпате ли са? Но не са неки... Не, четирима не маше не ма. Минус 36, аз нямам патрони. Тебе! Някой остане, то горе вайп. Майко... Чай, цъкам малко, мегичка с намета, че тя е много готна ти. Бате, мислях да я взема тази кола, ма е много грозна. Коя скоро вземеш? Колко е кули има? Ааа. Е7. Аз мисля, че я взема, ма нямам никога са. Да, след да си гротям на игра с тъпна брума. Да подсъкаме малко. Да V-бъкса да взема днеска 500 V-бъкс с игра с толкова смисли. И аз така. Макар че ако това не е лошо... Ти разбираш, че скара ланшотва, една шко става и легендари героя с тези магийки ланшотва, големите мити какар скарат там. Скарай с 80 и тако с звездички... Кой левел си принципно там? А, не знам, то где пише левела. Принципно пише да има добре, коя мисия? Още ли си в Stormwood? Не, в другото. Е, ако си добър? Ма аз съм стонно от мазо, ще не играе. Вече си избих парите, така че не ми е на узор. Аз съм си ги избил още пара един кацер да играе. Да, на фармил си 2к първия ден, аз така си помислих. Не, хиляда и стои нещо. И ми то струва 2к по принцип, ма как ти да е. Няма, че не, вече съм ги изфармил, даже дори на втория ден, айде. Не, на втория ден каза най-с, днес казах само 50. Добре, на третия ден. Бате, бах ти паля, че той не знае какво говори. Не знае, пак съм подвал, тя в сейв давал. Да, но е, в сейв ворлд само си по-добър от мене. Не, че само в батъл рояла. Мореш да съм и 10 пъти по-хубаво. Му за пистолета ми. За пистолета ми. Пистолета ми струва повече от бъбрека ти. Когато почнеш да ланшотваш тия смитик създаде, тогава смисъл обясняй. Бие хиляда на един хит. Обясняй ми за когато можеш да си крафтваш скар, който можеш да ланшотва. Казах ти, пистолета ми бие 1000 на хит. Малей, като се чупи, кога правим? Да се не го използвам в момента, аз да не съм прост. Да го използваш няма начин, повече не можеш да си го крафтваш, аз винаги можеш да крафтвам скара. Знаеш, че то скар ще ми помогне сигурно и за следващата земя. Тук съм. Аре, Викси, аре, да му отнеме на редно време, но аре, три... Абе, бати, какво му отпаш постоянно, бе? Какво да правя? Имам фаундър с деконструктора, лъчо го знае. Имам да убия 8 мички в момента в мисля ми да... Това якото уредият ми го показали? Да, бате. Вика ми, то ми вика, бе, като почнеш да ланшотваш бате, то това струва повече от бъбрика му. Сигурно моя акаунт само си идва струва повече от живота ти. Бате, то си има един пистолет, който съм го дали, като свърши какво правим, моя скар може да ланшотва и в другата земя. Тука да, ланшотва, скара бие вас по... Бие като ни апдейтнат ти. Обясняем се, като почнеш да играеш скара, бе. Нямаш материал, сигурно половината да го крафтиш. Да, но... Какво знае? Бум, крафт ми хипотава. Ай, гай, стай, мълчи, като не знаеш.
Едно и 10, къде играй с там очикът, не знаеш. Ти колко за 1.20 лога е 1 кил повече от мене? Где падаме? Се заедят само, братле. Брат, той е просто на помия. Той не знае какво говори, ма колкото да каже нещо. Брат, е много смотан. Брат, има пистолет, като начук, какво правим? Лапа пишки ги, заради и постоянно да вика някой да сторам шилд дефенса. Не просто, защото не искам да се мъча. Викам си някой ми го минава. И за кой не ползваш пистолета? За кого ми е да се чупа пистолета, който бие по 1000? Его, защото като го свършиш, може да го направиш повече, ай не ми се обясняй. Има хора. Аз ти е лонли. Какво лонли, бе, момче? Помарквате вие, бе. Ай, пистолета. Нали марката ми? Шо, имам хъщо за тебе. Аз бях марк на Ритейл и на Ритейл си скочи. Аз марк на Кунди, ама като бях ти от мете да ми скачам. Ще имам тако за тебе, имам хънти. Добре, ще дам автоматичен, кога искаш. Бат, тук ако успя да ги изнам. Няма към нея. Има двама лъчо. Трима са. Е, добре, ай става. Набуд съм. И паднаха на рифта, дете. Това значи ще ми дойдат вътре и ги щупа отбой, така. Мишо. Фаст, ева. Ого, вие има да ходите. Ого! Пате хилп. Или ги мента ще ти е стъчен? Пат, хилп. За теб сам? Брат, хилп! А, ти си. Аз му викам, ти ли ги мяташ тези четвърки? Той ми вика, брат, хилп! Давай, ама, ей, брат в фуста! Ти да ми предложиш помпе нещо? Не, я съм нулата в целия град. Това е най-трезвия дума. Така, ти ще ни бях. Браво, тя беше на малко финишвай директно. Е, горе! Минаме едно от по-ми гънче, бата. Остави ми синия дръмганът, може. Е, хубаво, я взимам. Взимам. Ай, аз сега няма, оня отгоре ми остави лута, молец. Ти чувай да ми сейфете една помпичка. Ами той аз нямам помпичка. Чувай да дойчекам нас. Аз сям, скаш. Да, дай. Охо, ти за мен. Нима да се го ползвам. Деме. Е, зе ми хънтинга. Пора, бе. Майче, не. За някой имам мини. А, ела. Бандаж, нещо. Взем те мъжка. Малко са ми. Е, ти едно козич имам две. Служи си го. После. Няма го ползвам сега. Е, служи го, бе, брат, да се максниш. Я може едно. Има ябълк. Нищо, бе, брат, слагай козичо. Брат, има ябълк. А, плива в гърз, бе. Колко краса плива? Плива в гърз, бе. Е, толкова маса си е, се води бързо. Да, там, пише доста са. Куча, ела е тука. Ела е тука, ще дам да гадам към. Ела е тука, мини имаш. И сур. Мишо, когато направим дул склад, опа. Ето, те бяха да. Дул склад. А, не, да. Аз отново имам 500 и 50. Почух в магазина при честа има... Аз нямам никакво дърво в мента. И аз съм 250. С снайпер патрони. Не, аз имам да отварям често и че нямам. А, сурпа и минито се залучва. А, той лъчо няма нужда. Той лъчо е фул, бата е сухо, имейте се за лъчо. Ами, който намери да си вземе. Тук има дуалки, ако някой иска. Къде е това, бе? Еди, къде е... Магазина. Кой е магазин? Аре, после всички да играем с Steve the World. Емката, бе, брат. Еди. Имаме ли че Steve the World, бе? Да. Аз да. И аз. И той има. Сини емка тук, ако някой си. Само че на мен! Е, мисляре! Вид сега тя, сега си имам първо на метал. Ели, ти си много назад, бе, брат. Аз бе. Аз ли?
За играта ли говорите или... И за двете, и за Save the World, и за... и на... това. Къде е мимата? Къде си ти, че ми се оправдаваш? Което трябва синия темка в камиона. Някой да вземе... Ей, тук има едно... А, Лъчо, можеш ли да... Големеца ли бе? Големеца, хуй. Къде си в Save the World, бе? Ай, кажи ти си да... Йоанна, е, пи го това. Аз ли бе? Да бе, същия бе. Аз съм казал, че съм напред, бе, Див. Вземете минито, някой да вземе мини. Не ти бе, аз ли съм най-напреди от всички бе, пак съм играл само 3 дни в Save the World. Не, повече, 5. Ма си играй от 3. Къде си бе, брат? Брат? Братле, сега ако ме финиш не много. Забори го, брат. Добре, някой моля ви да ръшне, моля ви някой да ръшне. Ако ме финиш не хора. Давай. Ей, би си майката, бе. Сглавай, сглавай. Окупале! Ева ти се помигам. Лъчо, моля те, ела, моля те, Лъчо. Ще ме финиш не. Чакай, бе, брат, бия се, чакай малко. Би си буку. Брат, кулата идва. Помощ! Лучо, ти си агот! Тихо е, макни! Лучо, дигай ме мене, моля те, най-малко съм. Бия нямам и дигате! Аз след ти дигай мене. Аз нямам проблем да ме дигнеш и последен. Ама аз съм най-малко не за последен, аз ще умра докато той докато се качи при мене, виж ма къде съм. Оня, братле, като ме стресна е и някакво му набих глава 144 е така. После ела ти ма дигни часа на 30. Добре бе, спокойно. Майко, дигай горе, вижда постройката. Някой да ме дигне. Нищо не спадам. Мишо, остави ми болта. Мишо. О, чакай. Няма мали, спокойно. Аз ще пусна един кемфайер. Бъде ти снаги на хеми, който искам. Зоната. Да. Зоната, купаем. Бате Мишо, тръгна да тича. Какво бате Мишо? Мишо е на 27, малумен ли си? Не съм бате безсмъртен! Аз хелвам, имам 5 бандажа тука. Чувай, тичите! Ох, пичове, имах... Брате, имам 5 бандажа съм. Някой да се върне ме дигне! Лъчо, моля те! О, някой да се върне ме дигне! Е, брате, няма... Ще умрем, ще умрем, беги, беги, ще умрем, няма как смисъл. С по един бандаж съм. Не на козе. Кой, стой, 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 стой! Нати, нати. Още два. Еди, е това е 300 IQ play, бати, гледай. Сега ще ме хилна с 30 и тръгвам. Мишо, аз съм слагал Баусър и може да... Мен пак ще трябва да дига някой обаче. Но ми някой, брат, на малко сме всичко, пък нямаме бандаж. Само лучше няма, брай. И аз нямам брат. Аз ще мога да се извлача извън сторма ланче. Ако се извлачиш, добре. Не, няма може. Не, не, не. Ела тук, ела, ела, ела ще пусна кемпфайра. Добре, някой да дойде и да ме пусне кемпфайр и да ме дига на кемпфайра. Защо го служи там? Ами, хори, айде, отивай. Не го е слагал още. Яна, идвай бързо, фаст. Че това точи доста. Да, дай ще успея да дигна. Да, разбира се, тъй като слушаш кемпфайра, няма взима кръв. Е, на тебе пак ти взема. Е, да, взима ми само по едно. Бързо, служи, без да боксаш. Ела тук, ела тук, ела, къде са, къде са? Чакай, паска. Аре, дай, служи го сега, фаст. Давай, хилвай ме. Виж, то даже ще хилва. Давай, давай, тома хилва, ма взема. Пак трябва да го използвам там. Хилва по две, взима по едно, да знаеш. Чувай, ако мокре трябва ще мога... Чакай тук, бе, чакай тук. Ние ще умре, бе. Ние ще умре, бе, ще чудваш така да е. Давай, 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 Мишо. Ще успеете ли, бе? Да, бе, чути си, аз съм на 36. Някой да му остана някакъв хилинг. Аз мога да дам минита. Ей, не, аз съм с толкова, не ми трябва си. Толкова на 2 минита. На мен ми трябва минита. Ей, зиме. Да, го дам дейци. Аз им 900. За следващата зона нямате шанс. Да, давай, не имаме, да. Тръгвай, тръгвай, тръгвай. А, ако си намерим количка. Няма... Не, нямам нищо. Еми, да беги, ще спигнем.
Въд... Аз нямам, а мисля, има кози, дай да го пустим после. Да, аз го използвах в сторма, за да не умра в началото. Защото ме хилваше с едно. В смисъл, дигаш ми едно кръв нагоре. Рифта, математи вече го използваха всички. Ей, го те тръпнаха. Ти бандаж никакви нямаше, пич. Ей, аз май се пречуках. Много, брат. Не, не умираме. Да, стоп, е, няма смисъл. Да, я сам етаме, няма смисъл. Ако не намирам бандаж, да се опитаме. Е, по вашия път има една къщичка, отнете къщичката, може да намерите бандажи. Да, ама не. Пистолетчи и патрони. Не, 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 другата къщичка има чест и го отворете. И другата е лутната. Охо. Да, има хора пред мене, найс. Четрима. Дай да ги убим. Да, да. Издадохте ме, щях да ги наеба в гръб. Ма сте тъпи. Вижте аз къде съм, аз вече се качвам по тяхното. Ме, мен ма хваща, аз няма отсега. Съвърчо може да отсега, ама аз съм. А, те са четирима, брат. О, едно че ни чакат после. Ай там долу виж го де фарм дърво бейзи, каве, брат. Брат, ти ми на доказам за тя. Е, аз изкупих краката. О, брат, лекви са тия, бе. Да ги преебеме, поне да те да не мога влезе в зона. Нокна го иди. Взай. Давай, иззай ми. Мен ме стрелят. То са много малко, брат. Давай. Чай бе то дали има бандаж. Няма нищо. Еми аз няма излезна. Здраве, дигате. И мене. Не, аз не мога. Те на 13 съм, на 10. Май ще успея да излезам от сторма. Аз излязох и нокна хидим. Е, тук има един дефолт, брат. Падмах ни, на 2 съм. Малко ще на 20. На 2 съм. Имаш 19 шоу. Не, ти не е отдолу. Не е отдолу, на нас е отдолу. Опето го! Фак! Добре, че е пълен ретато. Дигаме бързо. А, чай така. Момчета, аз убих двама, бате. Аз убих един, бате. Батето, добре, че е пълен ретато. Биш с хеви, може ли хевито? Остей ми го. Взимай си го, не ви това. Батето, да се нокна и аз дам да дигнеш, какво да правя? Да, я ще се нокна, мене ме дигнете. Майко, братле! Ела, ма дигни, пич, дигай. Дига, че по-на оферта 30 хилоти малко шилт, отколкото са 2 хилоти. Мене, на мене лично ми лъкна на помия, бате. А де на мене дефолта, добре, че беше те да... Добре, че научих метета с дръмга на бате. Че иначе... Они е с бърза помпа, брат, и не може да ме убие. Това е сият тар, бате. А, патрони за нещо имате, да? Между другото, вижте, не сек демич. Бях зад него и ми наби глава, защото те не ме виждаха. Да, дай земка, дай земка. И главата му наби 64, бате. Дай земка. И за помпа някой мага. Нокнах един, айде! То му чупих черепа бързо, двама са. Къде бе? Ей, там дед бил. Братрен, дираш ка. А, двама са нокнати! Един ви остава, хора! Не го чупи! Не го чупи! Абе брат, аз колкото тук бе, къде видя? Двама нокнах! Да! Брат, не е това! Последният е тоя! Ако не има един на 30! Те плюс най-малкото ни видяха! Иванчо, какво правиш моето момче? Помам за нещо да направя, ясно. Мало сър нещо. Дуго супер е сър, той с помпата. Ау, ама нокнах и го е, нокнах го, нага. Пак е нещо. Ама те се издигнат, моля ми дева. Еми, повах да го по него нокнах. Еми, 850 XP, не е зле. 870 XP. О, дева, чакайте, един матч ще умре. Някой от тях. Мисля, че всички да ще умрат. Никой няма да умре. Мисля, че зоната е до тях.
Абе, аз съм на 36. О. Ти на колко XP си, бе? Колко XP на... си на... на 13к. 13 си остават ли, бе? Да. На мен е 6. Мене е 24к ми остават. Аз имам си изпикая стартвайте. Абе, мене ми остават... 14 от якето, брат. 14 от маската. И, значи още е такова, 64 000. Аз тя на тогът, е сега едва секунда. Нещо такова. Айде, аз ще там. Как, що ще ставаш, бе? Така, какво ще дойде пак? Ние почваме, бе, ле? Съм. Уния летна, трябва ни още един. Що летна? Е, сега замах 100 вибърс, дигнах 35 тайер. Бате, аз съм 29. Бате, аз съм 34. Имам 1050 вибърс. Аз приемам 2025. Аз имам 1825. Не, защото много да стив да бъдат скъти. Не, аз съм много по-назад от теб. Е, защото няма как да ги ланш, защото ще ти по-трудно ги минаваш, много ясно. Не, аз не игра с Save the World, има умен ли си? Трябва да ти го напиша някъде ли? Ма той да играеш с... Айде, давай да играем. Да, не... Аре, дайте ни още да някой да намерим, бе, за XP Boost. Няма кой. Има, бе. Мишо, имаш ли някой, бе? Нямам 300 по-майн. Той, он има 50... Има 50 приятеля, да, някой. Сто имам. Аре, ви е някой мангал. Аз имам 57. Стеф чу ладна. Стефан ли бе? Вдикни го тоя черния да го налива. Бате, много малко ти си качвам с вас, значи сте 5 игра соло повече качвам. Да. Остават ми 13к, пока дойдох ми оставаха 16, ще кажеш, че нищо не съм качвал. Те 3к малко ли тия, бе? Да, много малко между. За 5 игри. Да бе, за 5. С XP Boost по 20. Колко искаш? Не, бе, да. Да дигаш. То това е едно си играеш соло четвърти сезон в края. Мен. Аз имам солет на черния, починавате 94 човека. Аре, давай, айди, че няма да помня. Е, инвайтвам зума, бат. Бе, ай готова. Ай, ай, ай. Не си скъзвам, бе. Али играй, бе, черен. Да, бе, брат. Бе, ей, готово, бата, менти, че не мога... Вика, аз спирам да стримвам и да качвам в YouTube. На следващия ден пост, лига стрим, че искате ли? Братле, аз с това съм цъкал 10 и... и сигурно повече от 5 ги бихме. Нормално, бе, то бузи на помия. Зума е голям перас, бе. Само като зум е БГ, направо рак фащам. Той играе само с събове, брат, аз дали му бях събове. Той е много слаб, то се е манни го. Бреми нуб кривър педараса, дед не знае какво прави. Черен мангал още смирство няма. Де падаме? Бе, той ще веднъж си скажи по този тъп начин и ще мютна, честно. За кое? За нуб кривър.
Те нямам семейство. Е, просто си... нямам ретард. Това сте нукли, бре, най-мой големия лудак. Именно. Вика, това бахти мангала, но още няма семейство. Лучи вика, това е най-големия лудак и то вика именно. Ами да, това зума, че няма семейство и че черен мангал. Да. Какви варя, мой човек? Аз съм си лафил с него, байдове. Да, в Дискорда, кой ни е? Е, към? Ай, съм цъкал лига. Цъкал съм и лига с него. Кой Fortnite цъкал и то се е? Цъкал веднъж два пъти. Ето го, да играе, бе. Най-по от пак те трябва го навия да цъкават. Ай, той на прошли игра, сбил кошни. Бате, аз други акаунт имам Вената. Реал. Вената всички го всички приема. В смисъл, реал. Ма ти го нямаш. За какво ми аз не съм гладвал даже. Бате, аз веднъж видях френд с моят квартал, бате. То с по-живил София видял... Мърдаш на билечки, къде се снима? Бате, бегай, аз дори не ходих да го при него се снимам тилото си. Бате, ти ще видял някакво добра и вече да снимка, бах ти оти са. Кой е? За какво ми? Кой ще се снима с този забир, я? Никто козел, бате. Дет си бъде Майнкрафт. Те ще правя някакво... Неговите най-редки еконки, станал челенджер във втори сезон, то втори сезон с една победа и 9 загуби с челенджера. Да, аз така знам. Пъга на ретард. Ти просто си, бе, брат. Две победи. Конка... И пак даже не откъде иконката, защото тази иконка... Първо, че ние да челенджер, защото в минага с акаунт в Осия я имам същата. Пак не съм бил че никога челенджера. Ти няма и да бъдеш челенджер. Защото не играя, но ясно, няма за... Той да цъкаш левиро да станеш челенджера му света. Кой знам плац стана да цъкам. Сега съм го от 5. Купи си Overwatch за 8 секунд, а место си вземе код за 30, бате. Какво да ти кажа? Аз не цъкам, тя ми е. Станем много тъп. Най-малко хората продават акаунти за по 20, бате. Това не ми трябва, аз ми тъпа игра да вече. Няма брат от този бокук повече, тя много скучи. Научи се уважаваш парите, защото майка ти я купи, бате. Сигурно. Какво сигурно, бе? Нали кава майка ми я купи, аз имам чат, брат. Ами. И дай чата. Моя? Какъм баща ми и майка ми. Е, пак. И мен не ме интересува и не имаме много теч. Мен научи се уважаваш парите, брат. Ей, Миша, тук има бърза зелена. А от тя си взема. Не, ще я взема. Ти взема. И аз ще гъбил е тук, от да си има много. Я съм на фул. Ей, Мишо, ела ти дам едно мин. Къде е помпата? Ма, ние имам сила, нема сила. А, е. Ей, патрон, ще ни оставим. По-стар съм, бе. Той е един, ето брат. Ето към агъни. Има ли игра, на която той да е добър? Кой е, бе? Еди, бате. Не знам. Той, какво ми беше говорил, че е бозил на куче. Някаква тъпен игра вече си снимал, бе. Не помня, бе. Не Терария, ми нещо подобно, бате. Трансформайз. Моля? Трансформайз. Не, не това. Нищо не знаеш. Някаква още поза била, дето и тия беше играеш. А, дето и брат тия играеше. Каква бе, какво лапиш? Не знам, дето Лате вика. Е, прия колко време си я взела, вече има 400 часа. Сигурно е било Терария. Да, Терария. Терария е безплатна, лад. Кракни се и е тук. Ами кракни се, бе, брат, аз ме тихо без пари, кракни се. Да, аз приятел, моля, ти ще кракни. Да, аз съм пътно.
То той няма приятели, за какво може да се купува? Аз сега е десет на нова жизнь. Двама човека познавам, ти виждаш ни в Фейсбук, кой момче? Да, двама два човека. Приятели. Да. И баш. Не, да, двама са по 1000, брат. Само погледни ми приятелите, няма проблем. И за какво отваш всеки случайен? Минавам всеки случайен. В момента имам към 200 реквеста, които не съм... Не, дори не съм отговорил. Но аз на никой не го познавам. Еми да, ти затова нямаш приятели, защото не познаеш никой. Сигурно. Разве. Търси някой да игра, никой не ти обръща внимание. Джон, но по някоя имам чета да играем и таки път. Да. Що ти имам 100 приятеля, затова си замеш, нямам с кой да играем, матери. Ти винаги ми пишеш, аре да играеме. На всеки лайф, аре да играеме. Брат, ще играем ли? Постава, ще играем ли? По-добра. Говориш тогава спорим, да какво нямам. Що не цикам, като си добър, горе долу да е. Ставаш. Да не играя с някакво лапе от Фейсбука, да де я знам. Де съм главно. Някой съм да играем за... поне 1.20 къ да бате. От това да е за похвала между другото. 1.20 къ да направо кърти. Не, но я съм. Момчета, вие ме изчакате. Ага. Какво правиш толкова време? Еми имаше два контейнера за лутване, аз хотил да ги лутна. Бози си с уролет, че 10 минути, бате. Ето, с уролет, че видях като го бозих, къде го бозих, бате. После излязох. Много хубава вафличка беше това. Това е уроледена вафличка. Кое? А то не вземе къмаш, бе. Ни там мало, медиум багаец. Не, го пак нямаш шилка. Аз ли е, имам. Майка, за Бог да прости. Давай. Колко за Бог да прости, Бешилда. Боже, изпил от две големи вече. Не съм пил нито една голяма. Няма значение. А, не, изпил една. А, не, ти бозиха рифта. Чао. На дарец. Ах, мамичката му как посъбрил. А, да, да въртнем още няколко и сейв долара да цъкам. О, да, аз искам да си взема кирката и почвам с него. Мен ми остава 5 XP. Мен ми трябва още. Мен ми остава 2 XP въртле. Мен ми остават 24K. Мен ми остават 12 и такова ми идвам да цъкам сейв долара. О, братле, ти лутка си. Аз съм си направил гол. 10K на ден ми е гола. Лутка си, е да не съм, но отивам толкова малко качал на ден. Сега отивам при ванката и при този другия точко и дигам за 3. Е, братле, аз се цъкам по цял ден, аз в 5 излизам навън. Да, той отива в залата към 11 и после бози до към 6-7. Да. Опа, сори. Не, ска отидох към 12.30. И ставаш 7, играеш по цял ден. А става бе? Някаква велика търновобата е. 10 лева на ден. А, не на ден, а на месец. И компютър че стават ли за нещо, бе? Ми един е с 10.70. И един е с 10.80. Не, два с 10.80, има един с 980. И един с 720 и други паса с 980. Има един с 1060 там, ай. Този запомни всичките върхле, да знае на кое да седне. Те, че не съм едно ясно как няма стана бутъл. Мачо, не дей мамичката ти. Какво направя, бе, селяк? Няма ми взимаш нищо, бе, селяк. Ай, я си ехате, мачо. Краси. Моля. Врум, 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 врум. Паля колата и дигам. 200-300 и не стигам. Кво става, какви сте хеликоптери, бе, брат? Няма чупи, бе, дебил! Не се чупи, бе, виж. Чупи се, бе, летар. Няма, ако... Минай покрай камъните, бе, лочо. Таз не се чупи. Лочо, таз не се чупи. Таз кирка ни прави... Е, пред нас. Кадя, бе? Лочо, таз не се чупи, бе. Цеган, отцеган. Кадя, бе? Кап сила, кадя.
аз вземи си малко съм радо, е. Лик! Дигай го! Къпи ги ни, а никак го правя. Ай, бе шилт един. Ай, какво? Мишо, идва да играме с това. Ама братле! Айде направи нещо пъти, бе! Де сте, лъчо, няма ли игра с тебе, давай. Гледай го! Всички бяха на под 30, той не може да ги убие! То с 0 кила, бе, много слаб. Ти имаш един мем аутист. Едно къда има. Той има един кил. Майка! Много са пари, вика на 30, а нищо че аз диня го смъкнах и другия е на 88, ама са пари там са по 30. Ами аз ми свалих хилдовете на всичките, ама как иде. Браво! Ай връз цъкай там сейф дърво, дали ще играеш още. Ама ще хова сейф дърво, аре лъчево, че ми трябва да си на фарма 100. Аз като на фарма 100 ставам. Той аз ще цъкам, ай. Глеко е, дечко. Ей, Мише! Сега отворих една лама, братле. Тя стана златна, братле. Знаеш колко яки работи ми даде. Супер. Няма ми няма. Осъх левите толкова с толпи чега, бе. Бах ти аутиста. Некъв ми влиза в стрима и ми пише слаб си. Кой бе? Бе, къде го знам, некъв си ранен, бате. Снимката е взел от YouTube. Аз по YouTube от Google, бате. Пиши слаб си. Аро. Да. Аре, че имам една мисля тук, ще играя само с вас три пъти, да мога да си комплит на три в ваш... Кажи си името, те чекна, бе, манго. Слаб си. Как ти името, бе, палячо? Lars is standing by to gather storm intel, Commander. Let's launch that van. Fill her up if you'd be so kind. I need to get back up in those clouds. We're headed your way. Make sure to collect any blue glow you see. So kind, I need to get back up in those clouds. We're headed your way. Make sure to collect any blue glow you see. Hello, help! Hello, help! Лъчо, знаеш ли какво измислих? Кълпаваш от високо и малко прия падне. Си чекаш дабъл джемпа. Да. Ало? Да. Кой ти има? Нещо беше бъгнал в лъщат. Абе, печага, хазиш си името, е палячо. Един кил не мога да направя, не ти бе, някакъв ми се дърви в чата. Кажи си името бе, смешник.
Pa de, to si ima sigurno 20 kadaš domica drvi, a da sigurno 0 i 20 kadaš domica drvi. Kaži si gove, pa lače ovo, sposam se ne stiraš. Aaaa, ti še mi se ščupi. Gledaš li sega, pa lače ovo. One shot, aje. Samo da izvalja ti. Da izvalja po obiknovenja miš, da njiha bi to sliče indirit, kada je to je. Gdje bjaha, ve? A, je. Ovo ti krasno tako sako mi daješ materijal, iskaš? Skarli? Ko? Ko, koliko ti je? A, svetkavički ti je skaro, ve? Ja sam v 14. Дай пай, бе, мишка на два удара си се щука, бе. Смешник. Де тръгна, бе. Дърпа от тука. Брате, един удар глава и два удара чука иначе, ако иди е глава. Боже, иди за мишка. Не лава, лава, тук е лава да ги пати. Това мога е сол. Да си минавам мисията. Вари, аз мога е сол, дете са някакви смешници. Дабъл удар. О, бате, то кошера ми еба майката. Бате, къде как си кошера, бате, ева, ева. Ама, аз ще ги бия с пистол, лечи с едно пауър, бе. О, аз сега си минам мисията. Който даде материал, ще ви направя по един скара, ако искате да подадеш материал. Колко материал ти са? Еми, сега ще ти кажа. За скара иска... Аз имам пилата, ще пратя, ще го пратя на Мишо, ако иска за скара. Мишо, пращам ти го и ти му го прати, че аз го нямам. Опа, чай, че... Падна ми се някакъв трап за стена. Аре, майка. Дето изглежда... Виж, Мишо. 28 power. Пратих ти снимка за скара и след раунд, само аз чекай кой е пратена. Айде, пратих ти я. И ако искаш ти направя скара. Ама му я прати на него, че да види. Няма да вигнал. Аз ще му кажа какво му трябва. Чай, само си мина мислите. Да, бе, пробвам да ти гледам. Аз трябва слушам некви рекорд, некъв рекординг върхле. Не изслушах вече. Бъде, аз да нямам мисия, тъй че аз само трябва да се комплит на 3. Мише, ние ще имаме винаги едни същи мисия, бе, брат. Ами, защото сме горе долу на една. Брат, ли, защо са толкова слаби ти? Мише, ела, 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 геш, геш, геш. А, че, ай да видим, че кой искам да скарам. Аншот. Той с големия ми на 3 удара. Боже, дърпа от тука. Мага е... Колко бурета иска? Колко бурета иска? А, сега ще кажа, секунда. Бурета 15. Чакай да си чекна материалите. Бурета 15, аз имам 32. Аз имам 68. Ма ти се крафтват, спокойно. Знам. Чакай, абе, къде си виждал, е, брат? Аз съм просто... Тичок... Аз нямам бурата, майче, даже. Ай, ми крафтни си, бе. Крафтни си. Отиваш на последното най-вдясно и там имаш по 5 бурета. Може си крафтваш колкото скаш. Ако имаш материал... О, аз нямам място за това. Махам ги тия цветенца, ако някой иска. Е, ми апдейтвай си бакпака, брат. Всичко и в... Давай, как се апдейтват са бакпак, бе? Е, всичко ти в тая реча, дигаш ли, нали получаваш ние нокът консил оттам? 15 бурета ли каза? Да. Ела да ти дам да ми крафнеш, имам нещата. Я ама и другите материали вземе. Имам ги други. Мише, какво ми трябва? А, 15 бурета. Ела тука. Рис. Ела, ела тука. Ба чакай, защо си ползвам? А я сгърм това. Значи... А колко... 15 бурета. Значи 11. Е такова. Е такова. Е, лакам, лакам мене, лакам мене. Е, нямам ги, а имам. Колко такива иска? Я тия са златното, колко такива иска или дървеното, не знам какво е това. Кое бе? Ръсти мечаника парц, колко иска? 30. Да, ето ви го, а ето го дропам, че аз не го ползвам. Ето ти. Е. И още какво иска? Само, остана само ето и дете актив пауър цел. Е, ще цел. Ми дадеш, ще ме... Такова ще ли за едно, брат? Само 4 имам. Ма то едно иска, бе, чакай, аз... Е, ми го едно ли иска? Само едно... Абе, тогава... Аре, бе, какво ми трябва, бе, почувай. 4 ти дадам.
Ето и сега ти крафтам скара. Значи лъче иска ти 15 бурета, 30 крафтинг пауър сел. Обаче на тебе няма ти макс на тия проблема. 15 бурета, какво ми трябва да още? 30 крафтя ръсти мечаникъл парц. Ръсти мечаникъл парц. 15 бурета иска ти едно актив пауър сел. Ето колко едно ли? Едно. Окей, сега ще кажа. Иска ти също 30 ръсти мечаникъл парц. Кажа ли това? А ето, колко? Чакай, че не мога нагласа. Така, и друго? Иска 11 копа. Фа, хитс не ваншот, брат. Само 11, айде така. Това ти на тебе няма, че мапка си готвам. Проследвам тя. Че аз какво повтарям. Е, той същия моя. Ама ти рехте, имаш за него. Не. Еми, значи ти си го дропнал, аз мога да правя поляна. Да, ще трябва да си правя. Ти кучите, бе, бъд. Ба, даваш ли матерал, ще правя мен, няма бърка. Мише, че ми трябва да им дропка. Що, чакай, бе, не ги пи, бе, кай си ударя по един път, се фиши умър, бе. То скар никакъв демич не бие, бе, бе. Елай, там ми трябва да пушат човек. Пате, как ще бъгна във чата на мисия, бъде? Ало. Във чата им бъгна. Аре, дайте го намираме това вън. А, майса, какво трябва да търсите? Вана ли е? Вана е пред вас? А? Викам, вън е пред вас. Ало. Ело, е тук ти трябва да има някъде мече, е. Ело, да им помогна да го намеря. Кой има? Мече, едно мече, че имам мисия. Да убия 5 мечета. Абе, брат, нали знаеш, дет има една железна меч, където мога да билднеш и да бие зомбите? Да. Къде се прави това? Пак от скила. Ей, да бе, това после как да служа? Да, ще им кажа, кой е скила само да читам на после да кажа. О, даде ми ховерборд. Да свършим ще ми кажеш, сега не мога ти казваш. Да играем. А е брат, тук трябва едно мече, бе, за къде? Покажа, че трябва мече. Брат, бе, мече. Where are you? Аха. Чувам тая майка, че е деска. Бъде, тук няма никакво мече, закривам се. Мише, намерили бана, бе? Няма, бе, бе. Ела, айде да ти покажа какво има. Къде е вана, бе? Трябва да построите радар на ние, да няма вана.
Намери го. Че тук какви ме не мога да налазят? Е, баба. Е, бай, ти скарай ги почва, бе, ти напроши ги разби с 100 скара. Ако го апдейтнеш, да. Разби избих. Трябва да започнете още едно бубе. Аз имам, бе, аз имам. От сега ще ма караш да атакувам. Е, загради вана поне ли? Аре, имам най-ново тухли. Брат, е, просто го загради, защото ще го щупят. Ясно ми е, брат. Тук ли си е, Мишо? Воя щата му бъгна. Как си е? Играй го просто. А ти е... Там има мечи, аз тям да го взема. Оф, ти пак няма мога го дефендиш, соли, идвам, идвам. Ба, те са си бара лайк, че съм ги набягай. А ти, каби с патронит за нищо. Я ваш капец си го крафтнах, братле, от болта с кера имаме, може. Абе, хаби с патронит за нищо, бе. Не бе, аз си меч ги бухам. Аз си амца ги убия с патронит. Братле, това като си имам с десното, като си ягай, оп, тихия. Не бе, остей ми ги. Остай, че имам мисля да ги бия. Остей ги точно. Аз нямам. Крафна, че аз си крафна пистолет. Мале, то му е бакмайк. Дай ми пистолета, бе. Е, брат, разпана е хубава. Back off, big guy. Сега бе, както стиг да ги убия да замисляха. Оо, по-голям е тим. Ай, не го убия. Няма да. Пате, ми се това направи 800 демич. За свои, бе. Меча. Сети го крафта, примам. Трябва там рецепта за меч, да видиш какво така меч. Колко демич, мен един пичага, братле, къде цикам с този... ...и даря един меч 400 бата ги пи. Ма, да ти колко ти най-много от меч, какво е с... ...с 500... ...кво е с 522? А, не, 540 е бил, бе. Watch out! Let's get him. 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 Get Остей го, остей го. Не бъде. Мисля, че трябва малко блю глоу. Аз блю глоу и готови да
Ну, подарок что ему. Activate final launch sequence when you're ready. Defend the van. We've got a bonus in play. But я же скоро всеки отказал на полную сутки тестов уже. А как же практики такое? Братя, я такой, я тут някакви рандом неща, че има съвсем още малко зена. Айде. Че ги без пита да сега. Имаш скила за меча, бе. После ще ми кажеш само къде стигнал мечка, да. Брат, аз гледах, я ние видях къде е бас мечка. Оп, парка то дърво, бе. Къде, бе, дай да го убива, дай да го ланшот. Но не дам за това, нали аз колко дивих на правото. Брата, егеш ли са? Али, ме! Той е very easy. Айде, не ми кажи това, да се убият с кулета. Имам да убия още малко с кулета, още 15. Оставайте малко зомби да го имам тика така си хиби. О, тук стрели за балаха и да ги изстрия. Не се причиняя, да че ги изстрих. Ого, такова долу стрима дебилац. Как е изгледа? Остей ги, остей, стой, Дай ще ги наточа. Още малко ми остават, още цели 13 зомбите. Ого, така много малко ми правя. Върляй, шестицата, той е най-доброто за този герой. Върляй, дете, тавата, много са добре. Дай, че успин. О, бе, тук! Тук големия е пробил тука! И бал се го остави, не го спи. Съм бил позвана на неделя. Няма да го уби. Айде бе, още 4 зомбита не достигнаха, фак. По-норми. Без две.
Аз съм взимал последния, то не дава много голяма разлика. Аз съм взимал само до 5. Аз съм взимал всички, то не дава разлика почти. Ало, чувате ли ме? Да. Да, бе. Пичи, аз сам, кажи ми къде, откъде дигна скила за мечката, я тако е. Ама на тиер 1 или тиер 2 трябва, бе? Тиер 1 ми е на мене. Те, кажи сега къде. Те сега вие къде беше баш. I know, I want to help him too. But he's too far away. Аз не виждам за мечка, за да викам, къде видя я тази мечка. Чакай, бях я видял някъде, само да видя къде беше. I hear you need my expertise. Lars, how's tricks? Ма, нещо по-дел. Уче тая трябва си мина саплайра, но може ли, че е 15 плюс не би се занимава сам. Like that, Брате, я не си дигнал никаква мечка. Няма никаква мечка тук. Да ние тия две... I'm walk to star Outlander Evolution. Че бе, кажи ми, кажи ми, на кое? На скил тайер 1 и къде се отиваме? После на билдинг и на рейдж комбат и на къде? На скейвинг. Скейвинг. Ей, какво? Е последното. А, ти е дете за звездите ли, бе? Е, ти е последното, дете ти иска, ти... А, дете ти е едно голямо кръг, че има една звезда, две в него, нали? Мхм. Къде сега ще кажа? Това е как тия мечки само с Outlander, май. О, брате, ти е сега го дигам аз. Хубаво е, дай да цъкаме. А, просто като влезеш, чай, мисля да последна мисия тогава, сега ще кажа. Чайте, че имам две точки да апдейтвам нещо. Ай, ама последните някакво в Stun Loot, защото имам да взема такова си. И аз имам Stun Loot, 3 мисия. Аз сега ще кажа какво апдейтни, бе. И аз имам Stun Loot, я ще пусна. Слушай, апдейтният ти отгоре е най-последното, дете на Rage Combat, е там трябва го апдейтни всичкото, много е ОП. И аз съм, мен ми остават само това най-голямото и над него. Аз съм на 60 от 74, пак... Аз дигам това на нинджата, защото не се използвам. Мен, аз съм на 57 от 74. Аз съм на 41. Охо. На колко ачи си ти на 60 и колко? На 57. Не, аз съм на най-много. Съм на 60. Ама аз дигам, аз ще дигам всяко едно чак, тогава ще почна да дигам вторите раз, него не съм го бутал. Не, но аз. Даже и първото не съм такова откачвал. А на ресърча до къде сте? Аз съм ресърчнал 13 от 34. Извинявайте, вече 14. Къде е това? На ресърча. Къде е то ресърч? Под тайарите. Също ти кажа. Ресърча съм на 14. Ясно. Къде е то? Ще ми кажа. Айде, айде, давай, стартвай там, стартвай някоя мисля. Чакай малко само. Ей, тая за 4. Ара, след две мисии в Stone Loot трябва мина. Май всичките са ми Stone Loot. И... още един Storm Shield Defense ми трябва. Аз трябва на всички ти в Stone Loot, трябва на 3 мисии в Stone Loot и взем PCV, бък се добил още 6, такова се добил още 6. Аз също само една секунда да си чекна квестовете. Каквото иде 108 TDBR се? Е, Мише, имаш ли такова, бе? Storm Shield Defend. Един. Секунда само си чекна една мисия, чекам секунда. Добре, complete 3 play with others. А, да, аз влизам само при някои, те си ги минават. 3 propane танка трябва да е стройна. Кво е това? Молеца, мокни малко. Suburbia Occasions. Парк Сент Ресторант. Оф, пишу обърка, ще ма чака малко. Колко ми остана на роуд трипа? 100 тика. Дай да си тези стъпите теди бяри, бе. Дай да ги видя да ти ба мама.
А, на ресърч съм на 13-ти. Брат, е, Мишо, ще пуснеш на едно място, де ти кажа. Ми, мен това ми дава, че трябва мина. Кое? А, мастера ривна тогава са. Абе, брат. О, добре. Брат, това е стон лут. Да, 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 ама не, аз я мисля да убия 4 мечета, пак те не да, са. Да, тя няма да изчезне. Няма да изчезне. За PCV бък, знам, добре, че следваш, ще минем следващата игра. Кога? Мишо! Ну. И Storm Shield Defender. А, ви имате ли такосо, вижте? Давай след малко ще им правим. Мишо, такосо имаш ли? Е, такова. А, не, трябваше да коли да го крафтна. А, крафтни си го, знаеш какво е готино. Знаем ли, че се появя зима. Не дей ви, това нищо да отида да се намеря, аз мутя. Аз съм и саплайтер с 3 от 4 вече. Е, защо саплай дроп, той сам ще саплай. Не, това бе, има мисия за това. Има някакъв чувство. Бо, ти на бутъл са най-голямото не веди. Гей са. Ще е професионализъм. Охо! Братецката поне е ключи, бе. Аре! Кома! Е, ладе, е, ладе. О, спусти ма. Айде, чистите ми 50. Ти пенсия ви бъдам. Бата, аз вчера сигурно изкарах 70. Какво е? Много е. Трябва ми още една удивителна, бе. За? Да разминам. Да бе, да supply creator, бе. Ей, аз там си такива. А, ако ще имам маска, бе. Ти си отказвам. Аре бе, не му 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 му. Слиша, ти сега не му му. Бати, те са тези индивидуално, ти съм. Няма как да ти ги взем. Сега ли ти е мене? 100%. Ви по-говорите? Вика, че си му взел този индивидуално. Не бе, те са индивидуално. Именно. Просто ще го миниш следващата игра, голямо чудо. Не бе, абе ние сме дисковърнали само 50%, бе. 75. А, е, аз съм на балона вече. А, това ще е дисковърна цялата. Сега ще е дисковърна, че ми е сега. Аз го направих вече. Е, Миша, ето като балона би трябвало да има едно, поне съм успел. Не знам ти реши. Да, видявам. Аз може ли и големия босс да ми доставите, че трябва да го убивам? Ето, се боря за всичките. Не, не, само... Не, не, на мен ми трябва... Имам специална мисия да убивам големите. Дето парате едни неща. Не, не, не си имам. Нормалните огромни боси. Мини бос. Има... Отбава на всички, бе, брат. Его е този, его е този, брат. Да, аз за него говоря. Ей, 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 газенце, майка ти още пътък на бутъл. Взехте ли го, бе? Да ги убиете. Брат, бъдни ми лъжни пъти, като се стоявам в PC различно. Аре, бе. Бате, тоя скар е много useless. Смисъл?
Верно, траше. Братле, ще ти как ще траше с кара ваншот ва вирили сте? Бабе по 36 кое му ваншотва. Ще апдейти си кое е мое апдейт на Макс. Как се апдейтва? Ай, ще ти покажа кое е кое е. Как се апдейтва? Отиваш на него, натискаш тако с кое. То са не можеш, то трябва да се въпоби. Мечтай се. Пак скилър е 500 дипия, за да го ползвам вече. Не, не, е това е оръжието, между другото. Мише, виж, е това, е това. Ето, ама, не е това. Това обичам би повече от твоето. Моля? Меча ти бие ли 1500? Да, легендарен меч, колко мислиш, че би, да не мислиш, че по 10. Ти от се, бе. Момчета, вижте какво ми се падна от един чек. От това? Това и аз го имам, бе. Я, аз не го знам ти. Това не е толкова, бро. А, имам го също тук. Не ме си. Обаче правя по 90 на дървето. И аз правя по 90. Добре, ще чеках сега апдейтваш. Не е вярно, то си пише. Нищо не си ми казал как да апдейтвам, аз сам си го намерих. Да, защото чеках, аз свикам вече кирката MB по 10-то и хакове. Ей, трябва скръп. Имах предвид за кое е такова. Кое си апдейтнал, ма ти не ми каза, аз знаех, аз си я бях апдейтнал. Дадах ти на това с кирката. Е, знам! Аз го видях после, ма не беше от тебе. Матим 1500 на пак съм 2000 дърво. Аз имам 580. Това мечо е. Аз варме е тези руди са най-редки от всичко. Кое е най-редко от всичко? Рудите. Бате, ма то лайт машин гън ще ми е нота, покът се счупи обаче. Бате, мога ти я пушнете да билдвате, за да вземем макс. Да вземем петия чест. Мога имам такъв лайт машин гън, рецепта. Къв? А, не, нямам. Оранже, легендар имаш? Не, нямам легендар, аз имам обикновен. Аз имам за син. Дале. О, я си имам за син, братле, ама... Друго си да ти е легендари. Друго си скара, че това на макс левел. Абе ти от ли си бе? Там без да ми е апдейтвам да бъде последно. Майко! Цена глава колко биш, бе? Плаща е рак там, плаща е си рак. Плаща е си го човек, ти си още в толкова от. Или какво? Плаща е си рак. Бата, това много спрям, Мишо. Де, аз кое ти казвам? Си спрял. Е, верно, бе. Про не знаеш какво си крафтваш, защото от оръжеха би толкова много патрони. Лочо, гледай, виж това колко ОП, гледаш ли? Гледаш ли, Лочо? Как е, бе? А, лад? Бъгна ми, чакай, гледай са. Добре. Знам, бе, брат. Аз, това е много ОП, брат. Тоа скара юзли се и ебате. Ти си юзлис на първи левел, какво очакваш? Кара му го дигнеш за колко левела? На 25 левела. Да, брат, аз имам... По-юзлис. Аз имам фаундър с... деконструктор бате на 50-то ниво. Скара е на 20-то и не бие никакъв демидж. Кой ми го вържи глупости? Щом те си мислиш, аз щом гован, защото не знам. Ама не спира се обжава. Я не чува, мах си просто чек. Ай, ми се, остана, бе, с джонката. Не, това е съм. Ай, сега ще ти кажеш точно. Мисля, че... Сега ще ти кажа, чекай, че не съм сигурен. Аз се ходих на второ, защото класната ще ми е батият. Ами аз съм с компютърна техника и технологии. Да, и аз как тая, братле. Ама на първо не ме приеха в нея. Ужас. И...
Кой му е ужаса? Так, това. Там, че не са го приега. На първо. Бе, брат, да, приеха в тази, дето исках. В Велико Търново. Селските чилища, не ми ги говори. То спа. Кво си хириш, бе, лошил, да не съм излагал. Брат, във вас, в София, брат, с двойки, да не сте ходили на матурите, приемат, мога деца. Да, да, в селск, в тъпите училища. Да. Ние не сме така не стегна, брат. Е, при вас сигурно във всяко приема двойка. Това не знам. Да, те при тях приемат във всичко с двойки. Сигурно само не тук ми ги драчи с тъщица, виждаш, ама що става. Вие така снявате, извинявайте. Те в СМГ-то не ти иска чиста шестица. СМГ-то не ти иска чиста шестица, дето е най-хубавото училище в България. Ма, аз няма, че. Верно, брат. Извинявай, в Софалята всек... Да, когато на село Бате са по-хубави чешат, колко София. Верно. Да, по-хубави са, само ти кави такова случи, че нямате. Пак пати очите, приема само същата шестица ми се обажда, ебат. Едно момиче от моя клас имаше 5.50 и ние приеха. Еми, между 5.90 и 5.50 има огромна разлика в момента. Те, че ни приемат само с такова двойка. Е, окей. Okay. 5 приемат с двойка. От 10, 9 приемат с двойка и едно е малко по-трудно. Сигурно малко по-трудно ти ще се нямаш по математика. Да, лачо, нямам ще си по математика да знаеш. Не, въобще. И двата срока имам само шестици. Нямам ще си по математика, моето момче. Аре, тот бомб, какво стана? Няма падва вече. 5 минути още са. Ей, сварям их също. Мога отвали ме, бе. The balloon has landed. Defend that data. Фу, може от отсюда балон, най-накрая. Defend that data. Брат, ти не можеш да четеш на английски, ми говориш какви са училищата. Много ваншотва, виждам ги. Аз даже не... Бали, пак са уеде ваншотва, е. Приятел, сега не е какво част. Багета сега на ЕМК съм съм паскана. Братле, тази помпа смърди на лайна. Що? Моята, много се скапа. Братле, това да сговаем бие по 400 на лома. Спит герой у тебе, та сериал. Не, аз му е зелен. Малко кога ще е знам. Това па да бъде не става. Е, кво е това, аз за първ път го виждам. Твоя скил. Тия бомби ти бяха скилани? Да. Моля ви, оставете ми го, моля те, лъчо. Добре, аз само го бия. Това е нещо за това целия го пъти. Взе го, взе. Бе, как ги пъти? Хилут ли си, бе? Ти е по 200 дени. Брате, гледай, виж греш ли? Или няма? Ма това не ти е скара? Не, това е 500-та. Какво? Това е 500-та, ми ще кърт, че не е скара. Е, я 500-та, гледай. Това е планшот. Ама с ним гели си, бе? Да. Ама тя си рапи, добра хубата е, че да бъде се отпред. Гледа, няма нищо останало. Мамен там ми е макс, там макс, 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 макс. Ама не са сеген герой, аз съм свечен си. Ето защо не се говорит, нищо да стане по-голям. Не знам как стане. Е, който не е говорит, но от втора ти дава квест.
Sad imaš quest to da. Male, mene me ščupi chabate. To slutuj se na tvé pece, to ti znali si tiča. Lanko. Nije, nijama teba magnet. Imaš ovaj tam. To se nijamam, a sam tvoj nazad dva. Ale, tam si ti to sam tiče ima, to će dao. Нямам я още! Просто си! Опът я ти кажа, не я дава на всички! Ти си с легендари герой, ма умник! Но пак той не е с легендари, я имат, всички я имат! Ти да? Умник! Пак я бъдеш примерно, които фърят гранати. Не е всички да бъдат. Това е господин ваншот с карбате. Да, бате, и скоро ти ще бе пъти как чиемка. И виж, че бе пътата ми ваншотва. Не, допри малко говори, че ще скарам ваншотва. Бе, как ти преверевала няма как да бъдат мали деца. Пълнен да не ма. Той това не е първи лево, ама пак не ваншотва. А, не, бе, си не знаеш ли го няма да ваншотва. Колко да ми спия, бе, колко да ми спия. Ами в момента DPI има на първи левел ще 527, а на 25 левел... Оставете ми го това внука. Като ми го е дал оня пича, ви е 1500. Не го убивай, лъчо! А не това е умника! Много си просионе! Аз не бавам, аз не бавам. Лава в леса, глеса! Ай, няма никой вече. Да, добре ти ги би. А, сигурно по-скоро вече са хвечетата. Мерси, че ми го взе, Йоане, мерси. Я съм на глас, че си не убият майче. Павлинке, какво ще обядваме? Майка ми от нас, тя му. Не, у нас е. Майя. Моята е у нас. Ето бе, то съм ушел, бе, то е емпо, че да се бъде. Ай, няма. Това ще го сваля мейкъп да ми ще бъде. Ааа, това е по-дебел от тебе, Йоане. А? Ти то по-дебел е по-дебел от тебе. Не, не, казвам, че той е по-дебел, не че е по-добър от тебе. Я казах, че е по-дебел от тебе. Ми, аз съм дебел вече. Сигурно. И моята топа на брат има разлика, когато е отшел от тебе, че може да бъде сега. Е, нос на кана. Сто сбори няма нокта. Мерси. Моля. Мишол, идвам. Али бе, тот ти мога подскоча бе. А, тот това е магия. Аз ще дигна. О, поставя! Поставя, защото съм си уръжен. Това е пътам се вече. Ах, ти свиняк ме. Бъде, тук ще го ланш от нам. Ай, че това ще това е. Така се върши. Не, не той е върши. Ах, към убива. Добре, почвам го с това, бата. Отбара си да че си изнерви вътре. Казах ли че това е спият носа е? Аз го взех, не ти. Аз взех носа е там горе дето тя. То летето летеше, аз го взех между другото. Аз го взех. Абе ще ти кара левата по мукрето е мукрети. Ето ще го спостал от девелаци. На то сме щикли, че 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 ние биеме дебелия дебел дебел. Аз му бил по 1000 бе, малуник. Дигнете на. Аз го бил по 1000 бе, малуник. Дигнете на. Аз го бил по 1000 бе, малуник. Аз го бил по 1000 бе, малуник. Бате, какво трябва да ми накрите Бропстър ма набел? Ами никой не бази Бропстър.
толкова се може да бие мен. Това е буквално уничтом, че е 5 патрона. Ето, мрявам, да. Да, я и ни заминам. Няма, няма, тук е, добре, е го. GG. Фелнахме с дебели, обаче не го убихме. Няма, че... Не го ли убихме, бе? Не, то умря, защото свърши времето. Де е бъдебелата. А сега всеки... Си дигам по такова... По две комбат пауърчета. Аз дигам по едно и малко до скалът края на второ. Ох, а... Лъчо, аре пак Battle Royale. За какво ще че фарми, нали? Имаш 2K вече. Аре, още една мисия, бе. Окей, аре, сега ще вярна. Мало 50-ви бъкси. 7 малки. Но аз не знам още. Момчета, ще ви снимам, бате. Да видите колко награди имам. Бате, имах, сега имах 7 награди за отваряне. Не знам че колко си имам. Аз имам 6 в момента. Аз сега отворих 7. 5 такива жълтички. Е, сега ще ви пусне една мисля. Storm Shield пусни. Не, на мен трябва Stone World. Еми, то ма то на мене ми даде само някакви чеки, бате. То винаги даде после. Поне 50 V-Bucks да ми беше дало. Дори не ми даде веднъж 50 V-Bucks. Чули, Мише, ще взема 100 V-Bucks. Ако, какво? Storm Defense? Си Storm Shield. На мен трябва Storm Shield още два пъти, взема 50 V-Bucks и ако комплитна още две мисии, взема още 50. Кей, чай само, че тук ми свети нещо да го махна, че мраза. Ба, как изпече баш в мене. Трябва да затворя джама, че ми влиза жега. Окей. Чай, издигна скилч. Мога да си имам две такви си. Я, изчайте малко да си ком колекшн булка, че... Честито, вече имам мечката, вече имам мечката, сега ще я ползвам. Скил, скил, трито. Братле, как се ползва това? То трябва да имаш Outlander. Да си с Outlander. Какво трябва да имам? Трябва да играеш с Outlander. Кой, кой тос? Еми, такъв герой е. Нали имах различни класове? Трябва. А, аз имам такъв его, е Outlander. Я си имам. Я чайте да си макс на Ninja Tile Heroes. Upgrade. Val Evolution. А, не. О, супер! Сега като мина още една мисия и ще мога да еволюирам нинджата. Как да я еволюирам, бе? Еми, отиваш на това... Братре, де? На такова. Да. А, той ще супер малко, бе. Е, да, ама трябва да... Той ще 1000 парички, бе. Е, да. Ма аз имам 11 хилази. Този вече дед ми викаш Outlander, вече ми тако, вече ми на макс ревел. Добре, момчета, пускам още една мисия, сега ще видя къде е. В Stone Wood е. Абе, трябва ми в Wood. Абе, Мише, пусти Storm Shield, бе, брат. Що Storm Shield, бе, бачи? Да, даре, Storm Shield. Защото да взема 100 V-Bucks. Аре, аз си е макс левелнах. Аре, давай, тук е. Не бе, не, дай Storm Shield, дай Storm Shield. Аре, Storm Shield, че? Трам аз. Пусни и ще джойна. Но не съм го избирал аз. Това е това бе. Не е такова. Това Storm Shield ли? Да, сега го пускам. То своя брател Боген ли е? Дори и сега мечката ни става. А ти тупи си, бе. Си Боген, аз съм с Outlander, както ми казва, на цитирал, брат. Ти си Боген, бе, братле. Ма, яко Боген си, разбира си.
Беги, беги, фащам рак, вече съм умрял заради тебе. Ще умра си кюмен. И то не е заради мене, то си от тебе, брат. Патри, няма мечка, разбираш, че съм го сложил. Макс рил ми. Ох, трябва ги да строй на тия още три танка, бате, че да ми се вкарват мисиите. Много ти е грозно базата, бе. Какво се ми направи та косо, е начин? И чай ме, няма да скочи тая помпа. Опа. Лад, с тос мога даш вам, лад, виж. Абе, та, моята помпа е 1121, като съм я намерил. Брат, за тос тапанар мога таковам, ге. Къде е това search for help, бе, бате? Дай, мамо го. Как се минава това search for help, бе? Абе, то не се минава, трябва да чакаш просто 50 секунди, лад. Брате, дори да стоя ние мечка, да то с твоя пратил мана цака. Иване, брат, я ми дропни ти видео оръжията, моля те. Искам ти разгледам оръжията, да ще покажа моите. Дай ти ги видя. Кой ти дропвам, бе? Не бе, само да ги дропнеш, да видя какви оръжия имаш. Същичка твоите, лад. Нямаш като моите, моите малко оръжията. Дропни да ти ги открабна. Аре, давайте. Абе, дайте ми пермишън, бе. Е, чакайте, само да сложи някой дефендър тука, бе. Искаш и една топа, не мога да си сложи. Дай ми такова. Дай, дай ми пермишън. Какво ти дам, бе? Пермишън. Нищо не ти разбирам, карай там. Абе, дай му да може да чупи и да билдва, бе, идиот. Не знам как. Escape. Е. Къде беше? И цъкаш на неговата картинка. И там има permission. Има само make video party, with paper, kick for party, mute. Ready. Можете ли сами да фендър? Абе, пичу, бе! Тука много станаха, бе. Ей, начинаха им базата. Кой нова че е реперна? Имам, да. Имам 1200 метал, ще е реперна. Вчера как правих микрофон. Дай на мене пермишън. Ето, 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 ето. Какво направи това, бе? Убийте то отдолу, не! Убивайте ти отдолу, като си зашил. Първо ти е отново и тогава ти е отгоре. Ема ти после пара, мал... не го дава. Не, не, от тия дава. Точно... Убивайте ги тия отдолу. Е, после малко се. И по някой път се падат от ния шилдата. Пати, стой, стой, Ове! А ти какво? Те първа копени се мати на шута. Трябва ти като имахме един робот, а не. А аз не слагам моите. А не си. Силата е много мощна, братле. Е, брат, няма как друго да си там къде разбираш. Трябва ти е май по-силен героя. Здраве. Ти е по-силен героя. Па, къде скачи по съзвия? Еми, еволюирай го, пробай. Да, то не е заради той по-то. О, аз вече имам петичката. От къде кака, че ни атакуват тук още? От уест. Аз вече имам петичката, брат.
Не, пет, я съм. А ти такъв като моя ли си? Аз съм с нинджа. Не, колег да чарач фрагмент. What? Ти го... Да фак, ти го дестройнах. Аре, върху туеста. Братре, ти го дестройнах, как? Виж, гледай, гледай, гледай. Виж, гледаш тук, виж ма. Пич, пич, гледай. Аз след малко ще дойда, момчета. Това го дестройваш, мога да сложиш някакви работи, е по-мога. Братле, е това лайк машин гън, разбрах, защото бие толкова много демиджи, бе. Е, след малко идва, момчета. Това пи от 20 левел от това лайк машин гън. Гледай сега как ще ги спърят тия дебелците. Ма не искам си хубаво лайк машин. Братле, явно ти трябва да ти е лилав героя. Не, това ли трябва да почетеш, ще кажа. Ще почетеш, ще кажа друга път. О, фак. Братле, тия съм бачил за си. А това как го правиш, бе? А? А? Това как го правиш тия ракети? С си. Ама ти можеш би не си го еквипнал, трябва да си го еквипнеш. Е, убива. Това те е една петичка си. Хвърлям се. Аре бе, що? Тя не ми била заредила. Моле, буги направих, брат. Брате, а ти не е лошо, е готин. По-добре от нинджата скила, май. А, ти колко кръв имаш? А? Колко кръв имаш, бе? 1895. Аз така си го еволюирам, имам повече от тебе, брат. О, то е големия. Бой. Бягай, не бутай ти, бе. Майко, махай го. Аз не мога билдвам, братле. Почти го убих, аре готово. Излезе. Пускай лайт машин гън, аре. Лягай. Чакай, пускам зън. Това за колко време седи или трябва или те го разрушават? Разрушават го. Маре, една петичка фърляме весо. Само се вика Драган, слаш. А, Мишка го прави, той нищо не прави. Това не е тука. Ей, я не мога куда е. Сега ми зарежда пътичка, пършкам ги. Това верно е много мощно, бе. Ба, готин е вас, да. Ей, уби големия, уби големия. Уху. Еми няма, то няма време. Найс. Another wave coming soon. Prepare for an attack from the east. East, каза, east. Ба, ти тост мога да дашвай, ти много як ти. Как дашваш? Пак ли... С клет. С фейси. С клет. Мишо, седи тук и си ден си, братле. Бати цигането. Ай го ставим да умре. Ай да го репортнем. Бати, ти е защо? Може да ги чупя, бе? Защо така? Гледе. Що ги чупиш, бе? Това ни дава спид. Утре убием 150. И що ти дава, бе? Увеквам нещо. Братле, идвай бързо. Идвам, карай. Уй, дай към паста, дай към ти, пишеш. Ба, ти го отбютвам. Остана, бе. И за тия ли? Те готова, бе. Братле, това му дрема една петичка. О, фак, тия не прав. Тия пчели са много мощни, братле, знаеш, си много демич, брат. Е, той скил не е лош, по-хлопи от нинджата. Не, бе, през една секунда ми бие под 90. А, ти ли го пусна? Не, аз го пускам сега. Значи аз май го пусна, че ли то пусна?
Не, абе, добре, аз имам некото, дет ме хилва такова до оръжията и дроп. Как се пускат тия работи? Не те чувам, не те чувам, почвам да кажеш. На Лидо петицата и шестицата, братле, имаш някакви специални неща, магийки или как да го нарека. И те как се активират? Ракети се пускат с 4, не знам за какво говориш. А с 4. До оръжията в дясно, брат. Даже мога такива на гре. Ама ти сега си на фул. Да бе, как го пускаш това? С целият? С екс. Е, Мишо, дойде ли бе? Кого? Мишо не знае къде е, брат. Ало, момчи? Тук ли сте? Е, дойде ли бе? Ме аз ходи да... аз си направих заядане, бе, брат. Брат, и ето стопка явно има някакъв кулдаун. Да. Като го апгрейдиш на кулдаун. Там аз не знам си. Добре, справете. А този има ли ти материал да е крафтен, бе? Не, не. Бот със съто. 15 секунди. Махни се от тук, махни се, не го стригай. А ще гърми. Добре, че му дай репас. Браво. Брат, нямам никакви патрони, как да се крафтвам вече. На соло, където ми е 1.38. Уест, уест. На склад ми е 1.70. 1.67. Малко е. Повече от който. Сигурно. Веднага ще чеквам твоето, сега ще кажа колко е. Аз ах ти сигурно. Мишо, ева, хелпай бе, Мангалов, ти си чеквам. Аз ти его той бед, нищо не прави цяла игра. Е, да, ням. Много да правиш. На твоя сторон шут и аз ще имам. На моя сторон шут ще ми ядеш петката. И аз ще имам. Ми да, ще ядеш. Не, аз това казвам. Майка, че един мойта. Само с мама няма да говориш, бе, сега. Ще говоря. Вчера говорих с нея, какво е на майката. Аре, ти ма как ти напринял. Брат, е тук цяло гетто. Цяла гвардия с гетто. Вот че е лакота. Не, какво става? Не, сега е, сега. Сега им пускаме на пътката, да и пара. Макао, ти пускава. О, има такъв летящ. О, бил. Мале, колко бичи си тук. Това последния ли е? Пърлям шурикен. Аз спотам. О, летящ!
Добре. О, братле, ти не си хабалят машин да навреш. Да где бе? Ползвай помпа. А колко е да си? Ой, това е много мощно, е това хим на тупа. Като бърз, ама е 1000 DPS върте. Уест, уест казаха, уест. Аз си крафти патроните. А казаха уест, той че той тука. Пак ли бе? Аз крафтвам патроните срещу оръжие. Май казаха за уест, не съм сигурен. Уест, той си също показва. Чувате ме, да? Да. О, хубаво, 4 минути аз дим. От другата страна са. О, къде са хава? Аз? Кой говори, бе? Е, нека че... Де те влез, например. Ао, брат, хелп! Като... Опа. Бак, топкар нищо не прави така, брат. Бъде, не, не убивайте по-горе! Ба, почиш тук от базата! Нищо! Тя горе са важни! О, това мрето си изгадат има уроки! Тък не скал, тък не скал! Не, не смея тър! Абе не ги убивайте ти отгоре бе! Чилни си пъти бе! Некой да бюдне! Нямам пермишън да бюдна! Ай яшо е! Братле дебел са шилд! Е бил малът тук вече да бъде. О, фокнале! Аз убивам това отгоре, няма какво да... Да бе, но не губи бе. Ей, ей, петичка за камаш. Да. Газ, без тол газ. То няма гръмме. Почвам ли, ще играем Battle Royale? Моля? Стримваш ли още бе? Какво дали имам? Оп! Стримваш ли още бе? Да бе. Ой, бой! Фак! Моля ви, оставете ми го! Пичове, помогнете ми и на мене! Не го убивайте големия, моля ви! Моля ви! Оставете ми го, аз ще взема! Не го убивай! Не го бия! Бате, тук е за какво сторон ще от сигурно 2K лайт булет ще би. Бата, мене тъжно да бъде страхна. Остра на мене ще ни бъде. Опа, бъде. Бате, ние стока ще пуснем и двамата. Аз бъде. Аре, Battle Royale.
Ще ми поможеш да сделаш? Че си минах мисиките? Ай, Мишо. Фо? Гле колко демич имам. Братле, аз имам 3500. Кво казваш и кво казваш и? Погнеш за 12к на металото да взема неска. Да бе, аз се почвам батъл роял. Аз си поменем. Братле, мен ми трябва да... Ай, Мишо, тръгваме до батъл роял. Никак няма да го направиш, братле. Ба, ти е на 56, стигнах ме, бах. А, като ли ме? Ярко да отцепаме. Аре, и то от приятел, пичага да дойде. Той е от моите приятели. Ими, кажи ми. Радо, ще играеш ли? Да. Какво? Аре. Батъл Роял. А, what? Минах 6 квеста. Аз 2. Аз взимах още 50. Ще ма чакай сега само да отворя 3 лами. Но отваряй лами. И аз взех 50. Аз имам 3 лами. А, и е 50. Аз имам 3 лами. Аз имам 2. Дано. Е, я мен пак ми бъгна с тия лами. На мен не ми добре сега. Lamen Ting, the worst llama. What? Calibrating Wack Jango. Oof. Брате, я оправи мисля. Влад, даде ми рецепт да скрафт на фролл ренча. У мен не ми се оправи. Нищо ще го твориш от друг път. Обаче стресира скъм са играта. Брате, защо за толкова много сървайвари? Ви, какво ги правите? Аз имам милион сървайвари тука. Аз ги дам в книгата за XP. Да, да, те нещо ти трябва, в смисъл аз имам и легендирни са. Е, да, и то си има специално скил с склад за сървайвари. Братя, мога да дам с... легендирите. Всички други мога... Няма ти потреба, дава ти такова... Дава ти V-Bucks на определени тайри, ти дава по 500 V-Bucks в тая книга. Ама... И аз резкам, аре.